вчера беше най-трудно. Ние са го приспособили вече доста добре. Нямаше даже по едно време, като се прибирах пътечка. Имаше тук паркирани няколко трактора, не трактора, багери. С Софи отиваме до Света гора. Отдавна си го мисля, но да стигнем до там, като цяло ще бъде трудно, защото няма спирка точно Света гора. Трябва да сляза, предполагам, с автобуса до университета и оттам по едни баери, по едни чуждици, но аз вече имам тренинг. Ето, това е гледката от тук тази сутрин и ние отиваме ето тук, това е Света гора. По принцип ето тук има стъпалца, но аз този път ще си го спестя. Софи е изцяло в плетени дрежки, като си украси малко аутфита. Тук има едни зелени копчета и на бара бъйчици, с които съм рисувала. Ето така още малко го вкара в тон. Бъди. Много си се лъхта, мамо. Откраднах метросписанието на някой. И сега ще се пусна на кофенце от тук. Ще се го присипя в шише и отиваме да фаним автобуса. Да видим, ще има ли автобус, събота е и те са много нарядко. Ето е Софи с баркалката. Хареса й. Какво е това, Софи? Баба. В влоговете на други ютубъри виждам, че снимат много котки, аз ще снимам кучета. Аз почти не съм спала, в 4 часа се легнах и в 7 Софи ме събуди. И то даже аз се легнах, защото тя нещо се разсъни към 4 часа. Иначе може би нямаше да спе изобщо. Бях много вдъхновена вечерта и рисувах. Но, освен това, гумата ни е спукана. Едната застига. Сигурно съм сред малкото майки, които са пукали 6-7 гуми. Също бях дала на Софи празната чашка да си играе и до сега това не ми се беше случвало. Любимият ми автобус е номер 5. С него може да обиколите целият Царевец, направо е като туристически автобус, но в момента маршрута му е променен. Това, което може да видите, е бирената фабрика. Ето това е входа на Света гора. По тези стъпала ще се върна, ще видите как в края на клипа. Ето по този тротуар може да минете и пеша. Препоръчвам ви го, защото има много красиви панорамни гледки към цяло Велико Търново. Това всъщност е пътя към ректората и както виждате се вижда и Царевец. Чао, автобусче. Чакай. Чао. И така, ето тук слязахме. Да. Тук мисля, ето тази сграда се води православния факултет, нещо такова. Тук нагоре по този баер, който винаги ми се е виждал стремен, без да съм с количка и с бебе, с студентските общежития. Оттам, мисля, ще намеря път, по който ще изляза в Света гора. Не е сигурно. Ето една живописна гледка, малко почивка и да си припомня моите студентски години. Аз живеех в втори блок, тогава той беше най-добре ремонтиран и едната година имах гледка към Царевец. Бях на последния етаж и имах огромна тераса, колкото 2 стаи. Само че, не знам, ние ползвахме тази огромна тераса. А това е най-добрия стол. Академик. Много вкусно готвят. Поне преди беше така, сега не знам. Тук се случва голям ремонт отново на втори блок. Това е втори блок. В него съм живяла и за първи път той ще бъде саниран. Направо ще променят пейзажа на квартала. Ето тези фламаринки ще завият надясно и мисля, че ще стигна до така детските площадки на Света гора. А това е парк, хотел Света гора. Мисля, че когато кандидатствах тук, това беше преди 15 години най-ефтиния и най-мизерния мотел, даже беше тогава, а сега е един от най-луксозните хотели. И искам да кажа, че ето този прозорец е уникален, обожавам такива прозорци. Живот и здраве, като се пенсионирам, искам да съм богата бабичка, да имам библиотека на някой таван, нещо такова и ще се седя до този прозорец и ще си чета книги и ще си гледам прекрасната гледка. Има си бутане, пътя след ламарините нагоре е сигурно километър и нещо, обаче е супер красиво, спокойно, не минават никакви коли и е много приятно. Разбира се, може да дойдете с кола, но аз едно, че в момента нямам кола и второ, дори да имах, не бих го предпочела. Ето, вижте какво красиво дърво. От червено през оранжево до жълто. Просто вау!
можем да спрем да се порадваме на този графит. Дай една целувка. Не си лапай ръчичката. Стигнахме! Ура! Стигнахме! Софи помрънка малко, не иска да се вози на количката, ама нямаше как. Сега е шокирана какво правят децата там. Софи, внимавай, мамо! Снимах ли, че беше с бели дрехи? Тук има една беседка. Навсякъде има пейки. Казах ти, че ако влезеш там, трябва да излезеш сама. Сега можеш ли да излезеш? Давай да видим. Давай, давай. Давай, Софи, можеш. Хайде. Ама опа, аз ти казах, че ако влезеш там, трябва да излезеш сама. Давай, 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 можеш. Сега, ако знам, че не можеш, ще ти помогна. Ела, още малко. Давай, давай, можеш. Ами тук си е стръмничко, такова е, Софи. Давай още малко. Давай, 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 давай. Браво! Еха, герой, герой, браво на тебе! Тук има още такива трасета с най-различни форми и са много интересни. Мисля, че е идеално, ако детето е 5-6 годишно и кара скейтборд, колело, кънки, ролери, тротинетка, какво ще да кара. Тук има и едно естествено трасе, където децата могат да минават. Полянка, където, не знам, може да танцувате, например. Много рязко ми падна батерията от 30% на 2. Защо така, не знам. Но ето София е много социално, отиде да поздрави децата. Точно тук се вижда и града и просто е прекрасно. Още една беседка и тук една супер интересна катерушка за деца. Както и ето тези люлки. Ето там още една. Ди. Тюленче. Това е тюлен. Ди, тюленче. Браво! Да? Я дай една усмивка. Прекрасна усмивка. Ди. Ди. Много са добри тези люлки, защото може и само дете да са люлей, а тези, които са обикновените, трябва да са две децата. Детето не винаги има другарче, с което да се игра, а това е супер. Как се ползва тази катерушка? Прилича лесно да се качиш догоре, но за възрастен човек това е ужасно трудно. За децата обаче е възможно. Повече родителите могат да седнат в беседката и оттам да гледат. А ние с Софи си хапнахме, за да се подкрепим и да имаме сили да продължим. Един арт дънер, много е арт. И тук по средата е издълбано да се събира вода за птичките. Когато вали, то скоро не е валял. Има ето тази детска площадка с отново рампа за скейтборд, две люлки, пясъчник. Това е някаква междинна люлка, тук отпреди няма такава защита за бебета и отзади няма. Така че мен малко ме е страх да люлея Софи. Айде хоп! Една от основните причини да искам да дойда с Софи на Света гора е да види точно ето тези стени за катерини, защото вкъщи имаме една книжка за Гого, който се катери на една такава стена. Има също уличен фитнес за всички фитнес запалянковци и беседка за всички останали. По принцип има две такива площадки. Тази е точно до скалите за катерене. Има и прекрасно игрище с две врати, много равно, с изкуствена тревичка, много хубаво. А това е зиплайн, изключително забавно за децата и напълно безплатно, между другото. Не е подходящо за малки деца, виждала съм тук много малки деца се претрепят брутално, така че...
Но тук отстрани има една пътека за колоездачи. Аз по нея ще сляза с количката. Софи малко да си почине, защото долу до галерията може пак да се позабавляваме. Тук страни има и още един уличен фитнес. Тук са предимно лофтове обаче. Абсолютно съм убедена, че съм единствената майка. Толкова е шантава да дойде на Света гора пеша с количката, с бебето на годинка и половина. Айде. Но аз съм го правила и преди. Софи тогава беше на 6 месеца. Така че мен наистина не ме бърка. Трябва да отида в Тибет, може би, да поживея малко там или в Боливия, в някоя много планинска държава, защото просто е за мен. Влече си ма. Ето такива живописни пътечки има по пътя. Ето от тук ще минем ние. Тук преди да почне стръмната част има още една детска площадка. Или ако минавате по стъпалата, първо ще видите тази детска площадка. И тук до детската площадка има две прекрасни панорамни тераси. Ето е едната, ето тук е другата. Хайде да я видим. Доста е ветровито. И прекрасно. Вижда се и царевец. Ето я Софи. Софи! Разсърди се вече. И така, като по чудо батерията ми издържа, кажи речи до самия край. Сега следва ето тези всичките стъпала да сваля Софи, защото тя се разсърди. Няма, Софи, прибирам ми за вече. Минина, човече. Благодаря ти, че издържа толкова. Имах наивното желание Софи да слиза сама по стъпалата, защото го може. И аз с празна количка, но няма да стане. Слязах за около 5 минути, може би 400 стъпала и съм толкова мастър, че и детето даже заспа. В смисъл, не е трудно. Стъпалата тук са ниски, така че ако по принцип трябва да качвате количката по 1-2 етажа всеки ден, то ще се справите без никакъв проблем. Абсолютно съм сигурна, че никой няма да реши да го прави, но ако все пак, не знам, на някой му хрумне, имайте предвид, че има места, където липсват част от стъпалата, ето така, и там е малко по-трудно. Трябва да огледате стълбището преди да тръгнете да слизате по него. Времето днес сутринта обещаваше да бъде малко по-топло, но въпреки всичко е добро. Добре, не е чак толкова студено. Духа, да. Беше много приятна разходката, аз съм доволна. Даже ми стигна батерията на телефона, което си е цяло чудо, защото още откакто се качихме, ми показа 1% и така изкара всичките снимки. Мисля, че като цяло малко хора биха излезли на подобна разходка с детето си, биха определили по-скоро като трудна, а това съответно по-скоро като неприятно, отколкото като приятно. Всъщност аз отдавна я искам и доста време я отлагах, но си дадах сметка, че есента вече свършва. Скоро всички листа ще са опадали, а дърветата ще останат чисто голи. И тогава щях да съм пропуснала да видя есента на Света гора. Някога може и да изглежда трудно да излезеш от къщи и да започнеш нещо, но когато го направиш, след това се чувстваш силно удовлетворен. Нашето съзнание, което винаги избира прекия път, може да ни каже, че ще ни е по-забавно в къщи, но не е така, защото когато излезеш навън, откриваш винаги нови и интересни неща. Да сме сред природата ни е физически нужно. Това не е просто някаква прищявка. Ние буквално имаме нужда от това. Това след всяка разходка сред природата, без значение колко баири си бутал, колко километра си извървял, ще се чувстваш зареден с енергия. Така, аз съм доволна, че успях да фана последните моменти от есента. Трудностите не просто не ме притесняват, а дори ме забавляват. Ако ви е харесал този клип, последвайте канала и така, до нови срещи!